Шината е MS181 на штил с проблем в маслото. Най-често след години експлоатация проблемът идва от ето този маслен маркуч, просмуква въздух, с времето самата гума се спича и започва да смуча въздух от двата края на маркуча. Тук случаят не е такъв. Резачката е била стопена и се е получил луфт на маслената помпа, на самият корпус. Решението са две. Първото решение е смяна на целият корпус. Второто решение е уплътняване на самия луфт с подходящо лепило.